Пичове, когато се базикаме, сега не се базикаме, сериозни са нещата. Денижелирания бомбон са наял с бомбони, получил е болки в корема, след което отишъл на доктор-гинеколог. Докторът гинеколог го е качил на това отгоре, да го гледа отдолу какво става и от джоба на Дени изпаднали жилирани бомбони. Докторът решил да ги опита, след което е изпаднал в бурен хаос и яхнал гол в четворката, с който тръгнал да дрифти из плевенските улици. И ми се обади, че се ударил. Идваме тъкмо на мястото на събитието. Къде е го доктора, бе? Къде е го доктора? Идваме тъкмо да видим доктора какво е направил. Здравейте, господине. Доктора, какво става, бе? Какво направи? Какво направи? Какво направи, бе, докторе? Доктор, още не са го поснали бомбоните, я да видим какво се направи. И сега взимаме гонфа горе при нас. 1,9 теди. Докторе, не дайте с тия бомбони така, тия жилирани бомбони, бе, човек. Добре, дай да го отварям. Някакво желание имаш ли? Нямам желание, докторе. Нямам проблем. Едно желание имам само. Какво? Той е готов за обслужване, един джам да чупим. Чупи, бе. Кой да удари? Още не са го поснали бомбоните. Кой ти искаш, бе, доктор? Направи си кефа. Точно. Да, бе, що не си решил? Ай, готов е. Доктора, много сериозен, не забравяйте, ако искате да извършвате ремонти, само това е човека, това е най-добрия майстор, ние се базикахме тук на улица. Сервис Петкови, Еме Димитров, 21. Да. Заповядайте тук при него да отремонтира и вашия автомобил. Къде е панамера? Ето панамерата, виждате, тази, са за части ли е тази? Ще я правиш? Ето тук още едно Порше Каен. Откакто ще купих аз Порше, всички взеха да ме имитират. Весели празници и щастлива нова година! Окаляр!